Идвало, просто е събнал. Добре. Някой не е направил борите като хората и трябваше да се преместя. Как е вето тя? Добре. Уху! Време за скок! I believe I can fly! Така трябва да се приземим ето там. Уху! Така. Някой се самоуби. Давайте, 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 давайте. И той пит се самоуби. Ох, фак. Добре, време е за битка. Как да използвам това тракифай? Ей, what the fuck? Добре. Тук убихме двама. Къде се намира това чудо? Трябва да го намерим. Нямам идея. Добре, вече съм на килстрик. Това чудо от телефона ли? Трябва да го извадя. Смисъл. Дем. Телефона. Аха, ето го. Добре. Ето на там. Мерси. Добре, нататъка се. А той пич го взе. Стил. Той го взел. Шит. Изпреварил ме. Няма дезе да го настигнем. Измъква се. Май. Или седи на едно място. Ето го. Опитва се да се измъкне. Не му позволяйте. Добре, браво. Мое, мое, мое. Остави го, Митко. Взимай, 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 взимай. Дай са, давай на там. Мен на там. Така. Готово, ще го доставим, ще го доставим. Няма кой да ни спре. О, стрелят ни. Така. Чакайте. Трябва да се погрижа. Не знам обаче, аз не съм умирал, съм убил вече 5 човека. Уху! Добре, ще го доставим. Давай, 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 бягай, Димитри. Здрасти, Снейкче. Къде стреля тоя пич, бе? Уху! Е, не размаза ги. О-оу, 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 пази се. Бясно пада. А, what the fuck? What the fuck, телепортна се! Не, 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 умирам! Добре, умрях веднъж! Уху! Давайте, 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 внасе, внасе! Малко ни остана. Ей, да му се не види. Бързо, бързо, бързо. Добре, нашия пич успя да убие. Ей, изпуста го. Добре, добре. Паднах си директно на краката, найс. Ох, пич, защо умрява е? Добре. Аз явно трябва да върша цялата работа. Газ, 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 газ. Оооо! Къде си?
Не! Бързо някой! Бързо! Шит! Аааа! Ами, за игри... ще видя. Игри, които си играят от повечето хора. О, фак. Не им давайте да го доставят. На тях също ли място? Uh-oh. Ей, заби главата в земята. Е, как ме уби, бе? Защо не играя с другите от пакта? Защото аз решавам с кой да играя. Добре, няма ще го калекна. Трябва да го спечелим, Бях на косъм да го спечеля, обаче. И сега трябва да го остават вече. Ай там са де! Пичо бе! Разнищи го тоя пич. Yes! Спечелихме първи рунд! Раунд winner! А така. Яйме колко кила съм направил! Ей, само 8! Добре. Нямаше ли днес да играм на The Forest? Не знам какво съм казал за днес, обаче днес нямам никакво време и няма да мога да играя каквото и да било. Завърши ли на екран? Не! До 14 юли съм. Така. Да, Snake Chess това смятам да направя заради вас, защото много от вас играят League of Legends и това смятам да направя. В принцип аз играя повече Dota, но... защото знам, че повечето хора, които ме гледат, играят Лига и затова... това обмислях. Добре. Аха. Ето тук. Къде? Ето тук някъде трябва да е. Шит. Holy fuck. Какво? Кое трябва да е? Под мен, над мен. Ей, вече калекнаха. Той това ставаше май. Но другото го калекнаха. Е, добре, те са калекнали това другото. Ами монстър е добре, брат, става. Така. Предполагам сега на тях има някъде по-надалеч. Те сами се прецаках като взеха това там чак. Сега тоя пич тука ще го пресрещна. Само да не остана изненадан и да умра. Оу фак, да! Не успях да губя, фейл. Май ще загубим. Първи рунд май ще го загубим. Втори рунд май ще го загубим. Не знам. Дясно надолу. Давайте, спрете го, пичове! Добре. Крадеца го дропна. Наш ред е. Вземайте. Давайте да го откараме натам. Бързо!
Леле, тоя пич ги пустоши. Ако не съм аз да ги пазя. Така, пак съм на kill стрика, ние сме с човек повече. Шало, да колко ще я стрива, мерси за вчера, мен. Откри сезона, стрима ще бъде до 21:30. Добре, не мога да го целя чак там. Дай, мен, доставай го, хара, спечелихме го. Yeah! Браво! Уу! Матч уинър!